Крачунов сега. Втори престой за него в Локо София. Макар че при предния изигра само един матч. Сега Карим Бахмиди центрира към Реал. Лала, възможност за Локо София. 1-0. Подаването към Карим Бахмиди. Той успява да достигне до топката. Тук на от линията Реал Лала, забравен в наказателното поле на Локо Пловдив. Големи претенции ще има Александър Тунчев към поведението на защитниците, защото Лулава беше оставен непокрит. Успя да нанесе този завършващ удар. Сега обаче виждам от Станислав Тодоров, че тази ситуация ще се преглежда с VAR за евентуална засада при подаването към Карим Бахмиди. За малко и той да загуби баланс, все пак се възстанови. Красимир Милошев напредва. Удар на Красимир Милошев, имаше и рикошет. Корнер успя да се спечели този ъгъл удар. Тъй като топката остана в притежание на домакините. Александров. Пита да стреля Александър Александров.